Днес ще сменяме термостат на W221 S320 с двигател OM642. Ето го термостата стария. Колата върви, всичко нормално, не загрява и то това е проблема за смяната на термостата. Не вдига работна температура, работи на 70 градуса, което всички се досещаме, че не е добре за колата. Ето го е новия термостат, който взех преди малко. Този е с сензор, ако не се лъжа, на някакъв тип датчик е това, но мисля, че ще видим дали няма да има проблем, но мисля, че няма да има проблем за нашия случай тук, защото нашия се вижда, че такъв датчик няма. Първото нещо, което ще трябва да направим е да свалим декоративната пластмаса кора. Моята вече е свалена. Оттам нататък вече трябва да източим антифриза на колата, защото този термостат се държи на 3 болта и като се махне тук всичко стане в антифриз, ако не го източим. Така, трябва да се свали долната кора под двигателя, точно под радиатора. Това ни е водния радиатор, това, което в момента посочвам. Ето това. Тук е водния радиатор. И ето това е пробката, която трябва да се развие. И точно тук почва да тече антифриз. Виждате ли това отдолу, което е като чопче, там също може да се вкара маркуч и ако примерно имате някоя туба вода или нещо, туба от вода, може да съберете антифриза вътре. В моя случай аз ще събирам антифриза в това легенче и после ще го напълня пак, защото няма смисъл да го хъбим. Съвет хубаво е преди да почнем да точим антифриза, ако колата е карана, ако е загрята, антифриза ще е под налягане и е хубаво да отворим капачката на казанчето. Ето, напрежението излиза, налягането. И сега вече антифриза ще се изтече без да пръска и без да е под налягане. Ето как антифриза почва да тече и ще си го съберем. И след това вече може спокойно да премахнем термостата. Антифриза вече е изтокан. Както ви казах, трябва да развием тези 3 болта с инструмент 8 мм чашка. И смяната трябва да стане бързо и лесно. Ето го и термостата, държи се с бързи връзки. Ето тук тази скобичка, издръпва се и термостата ще се отдели от маркуча. Това трябва да се случи. По този начин трябва да изглежда отделянето. Като гледаме, термостата си има неговите проблеми стария. И сега по обратния ред слагаме маркуча на термостата. Или даже по-скоро първо може да сложим термостата и после маркуча се штрака в него. Вече маркучите и термостата са свързани, болтовете са притегнати и се надяваме повече да нямаме проблем с загряването. Това беше от мен, надявам се да съм помогнал. Всичко добро ви желая!